Жадна работа. Следващия косплеер е Слави. И сега за мен е поне косплей. Това е на Асука. Колко шай кръв? Много може. Къде точно шипне? Виж точно много потален секс. Може би не. Някакви чели предписания. За тебе винаги. Следващия косплей е на Джункс. Вечер аз съм световно известен, както виждате, Шърт Нинджа и поедахме тук представлението, аз би трябвало да говоря с субтитри, само че нещо, бюджета бил много слаб и казаха какво ли и не може сега, тук трябва да приказвам глупо средът, как виждате сега. И тяхната, не знам, организацията е отвратителна. Съвсем какво е това? Гледат тук нека ги изнасят напред-назад, леки влизат, търчат, бягат и въобще става някакво... Сили бе! Да, излизай! Тази вечер нещо много хубаво, само изнасят хоп. Безобразие. След Джункс е Елекс. Значи и моята героиня следващата картинка. Не, да, има друга, която аз ти я дадах. Има. Не е тая. Защото не е...
Много забавно, всъщност тя умира много трагично. Това е едно аниме, Ракситон се казва, много любимо аниме. И тъй като доста време мислих да го приличам всъщност и се сетих за един wallpaper, който бях виждал на десктопа на Маниакса и реших да си направя този косплей, плюс това панелката много ме кефи. Сега следващия ни участник е Инос. Хайде! По-бързо! Какво да питаш? Какво от Final Fantasy 8? Гънблейда малко труден сега. Следващата година пак. С гън. Някакви въпроси? Кой е втория ли? Давай един какво да направим. Втория няма още. Прави всъщност, да, но с търгайци там оръжие. Героя с Call of Final Fantasy 8 главния герой. Главно такъв тих, обаче доста як герой с много яки удари и лимит брейк. А? Искаме лимит брейк! сега меча. Без има опит. Следващия косплеер е Ангелина. Няма много номера от моя страна, защото героинята ми през програмата част от времето напад да умре. Аз така че съжалявам. Благодаря за внимание. Има ли още? Следващия ни участник е Пенев. Ами, какво да кажа сега? То на къв прилиш, на гами. Няма такова. Много е космет. Ай, нека се същия. Ай, браво, те. Следващия участник е Телма. Москва. Здравейте, аз косплейвам Сасуке от Наруто.